Земята ни е райско кътче в размирния глобализиращ се свят. Тук човек и природа са създали прекрасния и непреходен свят на балканското битие. Духовност и красота. Музика и танц. Своеобразен образ на хилядолетията живяна обща история. Пространството и времето на Балканите винаги са били обединени от общността на реките, планините, слънцето, бреговете на моретата. Понякога историята и нейните неумолими превратности са изправили хората един срещу друг. Но кризите са отминавали и кафенетата отново били пълни, чаршиите многолюдни, празниците напълнени с непознато другаде из Европа весели. Една идилия, колкото и отминала, толкова и тъй силно желана, че би следвала отново да бъде реалност. XX век започна и завърши огрян от кървавите отблясъци на войни и пожарища, бегълци и разрушено великолепие на храмове и свети места. Грозотата на разделното време подтикна мнозина, лидери, интелектуалци и просто хора да се запитат – има ли нещо, което ни свързва, за да достигнат до общия отговор? Да, културата, културното наследство, природата. Така се роди проектът «Културните коридори в Европейския Юго-Исток». Проект обърнат към съзиданието, към бъдещето, към младите жители на полуострова. В Варне в 2005 году было проведено совещание. Централни теми, които били. Във Варна през 2005 година се проведе съвещание, на което централната тема беше културните коридори. Тогава се реши да се направи продължение на този форум, където да се свържи концепцията на културните коридори с въпросите на образованието и подготовката на кадри, което е естествено в рамките на такава концепция. Затова този симпозиум е посветен на концепцията за културните коридори и уточняването направленията в образованието, културата и граничещите с тях области, в които ние да продължим това сътрудничество с колегите тук в България и регионите като цяло. През лятото на 2006 година, няколко месеца след подписването на стратегията за развитието на културните коридори в Европейския Юго-Исток, пред студенти от 9 български университета, българският президент се върна към идеята си – да обедини младите хора, бъдещето на региона, чрез наследството. Проектът за международния симпозиум се роди като реакция на това, че след силното начало на един проект, след огромната обществена реакция не последваха реални инициативи. Националното движение Българско наследство прие предизвикателството да организира теоретична конференция за същността, смисъла и нуждата от общи действия, за да може този мащабен регионален проект да намери конкретните си измерения. В центъра на проекта бе поставено образованието – път към бъдещето. Традиционно за история се говори в класната стая. До днес това става и чрез телевизиите, новите медии, интернет. Има много повече специализирана литература, с история се занимават и много журналисти. Разполагаме с повече нови дейности в музеите и културните центрове. Има много повече начини да научим за историята, не само от това, което се преподава в класните стаи. На тази конференция търсим връзка между нашата асоциация на преподавателите по история, уредниците в музеите и медиите. Animators of museums, responsible of museums, people from the media, etc.
I work as school advisor, state school advisor in Northern Greece in the Работи като училищен съветник в Серес, Северна Гърция. Имаме доста мнения и идеи, работим за присъединяването на нашите училища към културните коридори. I'm coming from Slovenia. Идвам от Словения. Работя в Словенския институт за култура. Подкрепяме междукултурния диалог с неформални форми на обучение за всички поколения. Особено чрез специалната програма из цяла Словения, която е насочена в подкрепа на културното обучение и чиято цел е да привлечем различни деятели към това събитие. Lifelong Learning Week. It's a special program, a special event all over the Slovenia to support culture of learning and to support different actors at this field. Силата на събитието през февруари в Бояна бе в това, че редом в залата бяха администратори, представители на туристическия бизнес и академията, преподаватели по история, археология, журналистика. Това предопредели и насоката на работата ни. Даваха се отговори на редица неясни въпроси. Сръбски, Сърбиян и българиан колегс, сръбските и българските колеги имат прекрасна идея да работят заедно, да си сътрудничат в тази мрежа в развитието на културните коридори. Знам, че преди няколко години брилянтната идея за културните коридори се е зародила тук в България, но същевременно е прието от по-голямата част от Европа. Това накара сръбските колеги да започнат сътрудничество с българските си колеги. Започнахме да работим по редица проекти, свързани с ЮНЕСКО. Искам да поканя българските колеги да работим съвместно по тях в Сърбия. Сърбия не е така слънчева като България, но имаме много важни ресурси, свързани с историческото и културно наследство. И това е нещо, върху което трябва да наблегнем. I would like to invite Bulgarian colleagues to work together in Serbia in joint teams. Най-важното за мен е, че всъщност за първи път се говори за това какво са културните коридори. Дискутира се, показват се проекти. Т.е. това е все първата, да я наречем така, теоретична конференция, която се провежда в региона и мисля, че ще има успех от тук нататък, ще се прояви. Тази проблематика, уверявам ви, ще стане доста модерна. По нея ще пишат много. Когато говори за това културно наследство, когато правиш пътуванията, дискусиите, обмена, показваш на хората колко са еднакви, че връждата е безсмислена, правиш региона си по-приличено място за живеене, отваряш го, за да идват хора, които да оставят тук своите пари, когато посещават паметниците си, да богатееш. Това да е тук, обичаме да го наричаме устойчиво развитие. В Република Македония пусти много уникатен верски обект, който може би наша грешка. В Македония има уникален религиозен обект. Може би е наша грешка, че не сме го представили досега. Той се намира в Кичево. Когато влезеш там, първо влизаш в джамия и изненадващо по-нататък джамията става християнска църква. Много е интересно да видиш как мюсюлмани и християни се молят и палят свещ в двата противоположни края на религиозния храм. Тук може да се види как през годините на своето съществуване хората са се научили да живеят заедно и че това не е невъзможно. Бил и се още трае и трябва преко културата да го държиме в живот. И всъщност трябва да се върнем към миналото, да изсвържим с настоящето и да видим бъдещето. При нас има три кита, на които стъпваме. Познаваме добре миналото си, като традиция, като история, като пътища, като вписване на човека във всичко това, като дейност. И то е материализирано и в музеи, и в документи. Настоящето, особено когато си в близост до друга държава, членка на Европейския съюз, ни кара да намерим уния стари пътища, които преди 60 години са спряни по политически причини, и да вървим по стъпките на нашите деди, но с самочувствието на съвременни хора.
И бъдещето сме го разписали в нашия общински план за развитие 2007-2013 в контекста на европейската перспектива, като възможности за планиране и реализация. Присъствието на гости от ЮНЕСКО и Съвета на Европа, както и висши държавници, показа, че идеята за културните коридори в България жива и активно се доразвива. Тя е начин да се налагат нови обществени подходи и създава енергия, нужна за общото благо и устойчиво развитие. Аз съм убедена в позитивния резултат и в доброто дело, което мисля, че заченахме днеска. Защото то е етап от едно добро дело, което е започнато преди доста време. То започна така с правенето на едни маршрути с България, едни карти, което беше едно чудесно начинание. След това продължи с обединяване на другите балкански страни, именно около тая идея да направим маршрути и постепенно се разрасна до всичко това. Идеята за културните коридори, което вече е едно философско осмисляне и практическо и философско осмисляне на това, което правим. От миналото към бъдещето. Миналото в услуга на бъдещия ни живот. България е настолько богата различными културными памятниками. България е толкова богата с различни културни паметници, а и природата и сама по себе си е прекрасна. Затова ние нямаме никакви съмнения, че перспективите в тази насока са повече от отлични. От своя страна, ние от ЮНЕСКО искаме да помогнем да се определят допълнителни възможности за развитието на културния туризъм. Ние имаме такава програма, катедра в ЮНЕСКО, една от които се намира в Сорбоната, която се занимава с културен туризъм и развитие. И в рамките на мрежата, която е изградена около тази катедра, се провеждат различни мероприятия и са разработени принципи как да се развива културен туризъм. Ние се надяваме да привлечем България и участниците в тази среща към сътрудничество в тази мрежа. И това ще им позволи да използват тези възможности и тази информация, която тя съдържа. Мы надеемся привлечь България и участников этого совещания к работе этой сети, что позволило бы использовать им уже ту информацию, те знания, которые накоплены в других местах. Разбира се, потребността от диалог е повече от ясна. Само така ще може интересите на отделни изследователи, лобисти или дори цели национални институции да бъдат вместени не в рамките на частното, а на общественото благо. Когато това стане факт, ще се появи първият истински трансграничен проект за културен регион. Аз мисля, че този форум беше изключително полезен, защото събра около една маса учени, млади хора, участници в движението Българското наследство, събра представителите на публичните институции, на компетентните правоприлагащи институции, Министерство на културата на първо място, а също така представители на толкова авторитетни и водещи международни организации, като ЮНЕСКО и като Съвета на Европа. Затова дискусията за мен беше ценна с насоките, които се очертаха, а именно вече се оформя дефиницията на културните коридори. Стана ясно, че това е едно много комплексно, много сложно понятие, много динамично понятие, което има в себе си много силен символичен смисъл и което със самата си проява, което е фактически нашия българския принос в регионален аспект, размива наслагваното с столетие усещане, че на Балканите хората не се разбират, не живеят в синхрон. И в крайна сметка големия извод, че културата може да бъде фактор за едно устойчиво развитие както на България, така и на целия регион. Симпозиумът показа, че това време вече чука на вратата. Но пътят към него минава през общността на мостовете, през мисълта и вярата в общата кауза, в името на общото бъдеще на децата ни.